Полицейската акция на засилен контрол за скоростта на движение по пътищата е част от специализираната операция 24 часа контрол на скоростта, която е по инициатива на Европейската мрежа на службите пътна полиция. В продължение на едно денонощие полицаите ще упражняват засилен контрол от 6 часа тази сутрин до 6 часа утре сутринта. Екипи следят за спазването на скоростта в населените места по главните и второстепенни пътища на страната. Под наблюдение са и пътните участъци между селата, както и в малките населени места, съобщават още от МВР. Голяма част от тежките пътни произшествия у нас, при които има жертви и пострадали, са причинени от движение с превишена или несъобразена скорост, напомнят от Вътрешното министерство и посочват, че засиленият контрол ще способства както за подобряването на пътната обстановка, така и за намаляването на жертвите от пътни инциденти. Два пътни инцидента са станали през последното денонощие в област Стара Загора заради пияни шофьори, съобщиха от прес-центъра на полицията.